Здравейте хора, аз съм Борислав. Ние сме начинаещи хора, за да си снимаме влогове. Аз се казвам Иван. Ето Мартин. Нашия канал е за снимане на влогове и да. Днес ще снимаме влог как... Хора, пресед нови хора! Как отиваме към метрото на Горна баня. След това ще се върнем 3 пъти горе-долу. Ще пътуваме, защото ни мързи. И ще ви снимаме. И после, както отиваме към Овчко пърно, ще ви снимаме... Хора, колкото повече поставите лайкове, давате ни последователи, толкова по-добро ще се направи качеството на камерата, ще купим едно GoPro, ще снимаме от него. Да. И ще има някакви видеа, които нали ще ги обработваме. И ще бъдат, да, и може да бъдат спонсорирани, нали? И на GoPro ще излезе по-добре качеството. Да, сега снимаме от Samsung, моя Samsung. И някои от видеята може да играем, например, на гонене. Или някой игри на телефоните. Значи този канал е за влогове и за игри, как играем с наши приятели. Или може просто да снимаме как играем някакви видеоигри. Да. Да видим, Аре, да. Спирали? Не. И сега отиваме към метрото. Ще се включи... някакво ледено сърце. Сега сме до един гараж за... като паркинг, подземен паркинг. Подземен паркинг. И когато стигнем до Т-маркета, ако знаете къде е Овчко пърно. Искам да ви покажа само едно нещо. Тези, които играят Brawl Stars, дали ще го разберат? Дай после в метрото, защото не искам сега. Аз сега. Ето. Не ме бързате на фанк. Внимание. Бърнете му. Едгар. Legendary мемето, просто. Си да продължа. Че когато стигнем до Т-маркета, ако знаете къде е Овчко пърно, ще снимаме отново. И хора ще ви кажа, че на 200 последователя ще измислям някакъв giveaway и ще го направим. Ако стигнем, например, да. На някакво шише, на Aquaphor или на Icon. Или някакъв телефон нокшика. Или Funko Pop фигурка. Например, можем. Нещо колекционерство. Това е скъпо, бе! Funko Pop фигурка струва 25 лева, който е много добре. А който иска, може да му подарим 25 лева просто. Да ще купи Funko Pop фигурка по избор. Да. Е честно. Но една Funko Pop фигурка ще вземем, който харесва на всички хора на света. То това сигурно ще бъде към... Това ще бъде към... Когато стигнем 200 последователи. Да. Ако стигнем 200 следователи за 2 дни, ще ми подарят 300 лева. Откъде ще ги изкараш? От талка. Да, и така, той да продължи изречението, че сме начинаещи в YouTube и да, ще си купим с тя... С парите от последователите. Това е, че сте поставите лайкове, пишете коментари, последвате ни. Ще се постараем да взимаме оттам пари от YouTube, да ни дава пари. И ще купим GoPro. Нова камера, не от телефона ми. Сега горе-долу сме вече до Т-маркета. Вече сме до кой блок? До 19 блок. После ще ви снимаме как след метрото, как... Искаме да ви покажем на нашия... Тихо бе, човек, да кажа. Как ще пътуваме в 7-3 до Овчко пърно и да. Хора, ела да ви покажем любими места, които може. Хомчето. Това е най-легендарното място за тези, които живеят в Овчко пърно. Тези официалните, които живеят в Овчко пърно, знаят само това място и им било там детството. Не беше тук детството ми беше. Ще се тагнем тиктоците и може там да ни погледнете, да се абонирате и там. Да, може да се абонирате и там. Имаме други видеа, трима сме, имаме други видеа. Ще извикаме един наш приятел. Ще извикаме още наши приятели и ще снимаме с тях как играем на някаква площадка гони. Хора, пишете в коментарите, ако живеете в Овчко пърно или в София. София, ако живеете или в Овчко пърно 2 или 1. Ако живеете около Овчко пърно, в Монтевидео. Да, ни кажете. Пишете в коментарите, ако искате, може да се снимате с нас. И да правим клипче заедно и да играем. Да, можем да снимаме различни пранкове, да играем на някои видеоигри. Вижте пясъчник, изоставям пясъчник. Моля да не се дръжкате. Сега малко ще поиграем на тази катерушка, защото да.
Само да си оставим шетата тук. Аз съм първи. Ето тук ще оставим телефона. Внимайте, ето тук оставим телефона. Някой да не... Да. Никой да не скача върху него, Иване. Може да те скача някой. Виждате ли ми главичката? Сигурно ще обясня. Здравейте. Мен ме е страшно да се кача по-горе, но мога. Или е така да се въртим просто. Ама, ако се... На метрото да слезнем на метро мисия. Може? Да. И после до Горна баня пак. Хора, да ви кажем, Ние ще ходим до мизията. ние ще хващаме... ще трябва да хващаме и лапкове. Снимаме как хващаме лап до YouTube Shorts. За шортове. Хващаме. Ще ги снимаме за YouTube Shorts. Няма за едно И ключе. за дълги видео. Да, и ще ги направим за дълго видео. Ако успеем да вземем лапкоин, защото сега вече е нови апдейт. Сега ще видя дали има лапкове. Сега ще видим дали има лапкоин. Да. Ще ходим до мизията, след това ще се върнем тук към Горна баня и ще си хванем 7-3-то или който дойде първи. Автобус. Хора, искате ли да гледате как се духам носа? Моля ти се, не дей. Няма лапкоин в момента. Всеки ден, може би всеки ден ще качваме без събота и неделя, защото никой не е свободен за да снима. Тук що видяхме Google Maps. Минаха тук що Google Maps. Да. Не, сериозно! Минаха Google Maps. Напред са вече. Минаха тук що Google Maps с плата им. Да, може да се видим когато излезе нови апдейт. Чакай! Защо ти знах да съм в този момент? Майко, ние сме толкова зле. Еми, с сива кола и с синя камера. Това е Google Maps. Не видях. Просто видях синята камера, защото знам, че с синя камера. Вече сме до околовръстното горе-долу. Но окей ли си? Его е околовръстното горе. Да, той както винаги е... Мазал. Графикът ни ще снимаме от понеделник до петък, събота и неделя няма да можем да снимаме. И може би някои дни от седмицата също. Да, ако не сме свободни. Или Но иначе просто графикът ни е от понеделник до петък. Да. Ще се стараем да пускаме клипчета всеки ден. Да, без събота и неделя. Като... Защото ние събота и неделя ще ходим на море. Като каналът ни стане по-развит, Да, ще има. ще си имаме собствено студио, оператори. И това е за по-напред, бе, човек. За поне 500 хиляди. Да. С половин милион. Чакай да изчакаме Мартин. Било... Ето, вече сме почти до темата там горе. Тук е next level фитнеса. Да се охладим. Да, ще влезем в темерките малко да се охладим. Защото навънка е 40 градуса в момента. Тоест, снимаме го днеска 23 юни, ли е? И можем да пускаме също така лайфове. Лайфове, да. В YouTube лайфове. Стримове. Как играем Roblox. Или просто. Да. Ама аз не знам как се пускат стримове. Аз знам. Нищо. Просто как се Ето вижте, че сме целите потни и 30-40 градуса поне. Окей ли си тут? На бензиностанцията пише колко градуса. 43. Не е вярно. Бензиностанцията е развалена. 30. Не, за усещането може би е 43. Може да се е 30 градуса. 43, защото се нагрява точно на слънцето. Там падне сянка, ще бъде на 20. Не, 30 ще бъде. Сега тук е 40 поне. Ето ли Ей го, приятели, пазаруваме. нашия любим магазин за ухаждане. И за купуване на едни бомбони, сега ще ви ги покажем, защото са уникални. Да се охладим. Чу. Ние много често. Ще взимаме тези бомбони са много хубави. Ако ни трябват пари, купуваме ето тези. На Гъми Гъми. Ето такива купуваме. Или тези. Ето такива, всякакви бомбони са. Ако някога взимаме и такива на ментина. Сега излизаме, защото се охладихме. И също така и тия книги, които са извероятно, ще са много скъпи. Айде, излизаме ли? Да, ме за Вече сме извън магазина. И пак дойде жегата.
Пак метро. Сега ще ходим с метрото, разбира. Аз откраднах тайно орехи, ето вижте. Вижте, ето. Орехите. Орехите са тук долу. Сега в метрото. Колко си труден. Вижте го това мини купа. Лей бабате. RXS. Сега ще пресичаме. Сега пресичаме на пешеходната. Да бе, видя го без 100 пъти. Моли? Пчеличка, не ме извикаме. Някой път отидем в Luxury Gaming. О, да. Това е казино обаче. Да, бе. То да не ще ни изчакам. Виж му номера първо и ще видиш, що не нищо. Даниел. Да. Как да не тук с бата? Ето, пресякохме, вече сме на сянка. И отиваме пак на слънце за метро. Сега отиваме на паркинга. Сега като си тагнем профила, ще ми видите най-харесваното клипче, т.е. за 60 000 гледания и ще видите нещо е тук. Ей там в по-надолу. Ето на 7-3. Какво се беше случило? Защото един от нас прави клипчета на... Аз правя... Аз имам няколко акаунта. Един акаунт имам за коли, много малко, за жалост. А сега... Или просто снимам такова. Ето вече сме на нашия метро. На обикновеният снимам различни видеа, като едити. Ето пред монето. И направих няколко едити само, ама никой не ги оценяваше. Ами не знам дали има друго метро, защото друго... Това е съвсем само друго. Неймар. 7 минути е друго. Неймар сам го направи. Ще хванем това за 7 минути. Ме направи го като такъв. Хайде, влизаме. Вече сме в метрото. Аз. Ето ги идват всички. Аре бе, човек. Аре. Защо има карта? Нищо бе, човек. 3000. Ще правим и фен срещи. Ето сега слизаме по ескалатора. Внимателно. О, ударим Ще тук. правим и фен срещи. Това беше много бързо. Ако станем известни, ще правим фен срещи. Да. Този не е наред. Ето го метрото, но няма да се качваме в това. Да съм гей като един педерас. Я снимай от твоя телефон това метро, което идва от другата страна. Не бе, това, което ще дойде за моя канал. Моля ти се. Сега тук. Да, като идва другото, като му светнат светлините. Ето. Сега ще седнем на пейчици. Това е най-разваленото метро, което съм виждал. Това е най-развалената станция пред живота ми. Вижте какво просто шено е. Като отиваш на Мизия, е като якото метро. Да, Мизията. Ей, там има огромно, обърни камерата. Там има огромен мост и се вижда. Ето го снимаме след малко. Сега се приготвя да си го снимаш, ще изведи след мисията е? Овче купел. Овче купел, айде. Не можем. Не можем. Чакай, спри за това. Айде отиде да го снимаш. Айде до овче купел. Не, мама ни си. Метрото си тръгна. И на нас ни се ходи. Обици стрелите ги спрятали? Не. Защото това не е трамвай. Истински. Ето това метро, като тръгне и му светна светлините, почваш да снимаш. Една минута ще отнеме. Още 5. Да, той сега ще обърне. Вижте колко е часо снимаме. Ще го пратим вечертък. Не. Аз пропълно. Защото няма да успея по-късно. Как ще са властен, бе, човек? Айде да снимай. Сега ще махаме на метрото да видим. Ама то няма да има човек. Това нашето метро е автоматично. Ще ходим до Мизията. Не бе. Ще кажа. Ще ходим до Мизията.
Веднъж в моят профил, като снимахме TikTok, се беше бъгнало, тези врати се бяха бъгнали. Отвратително. Ето сега. Да почвам. Ще ти кажа. Сега и за тук ще го снимам, за YouTube. Ти си мастерито. За снимки. Но... Ето, давай. Ето сега ли снимаме? Махай. Няма да има човек. Сега влизам. Снимахме спешно. Ето. Прощам. Веднага ни отвори. Айде. Хора, любимото ми нещо е, сега ще ви покажа. Не, няма. Не бе, дай за малко. Не бе. Аре, тук е тримата да седнем. Дай камерата за малко. Хора, откраднах му телефона, с няма да му го върна. Ето. Да гледаш какво става при шофьора. Опа. Видяме шофьор. Можем да бягаме. Ето сега ще ви снимам прозорците. Елате да седнем, елате хора. Елате да седнем на едно друго място. Ето тук, защото не е удобно. Сега ще покажа това клипче, което му е взело толкова... Ето вижте. Първото е. Разбира се. Сега ще ходим до мизията. Его и моят профил. Беден мой. Аз имам повече харесва него. Покажи ма. Това не става. Не мога да... Това е мой канал, който снимам. Наше. Сега чакаме да тръгнем. След тези колко си вземе. Да. Хора, сега ще събера лицето и ще ви го покажа. Изчакайте. Събирам си лицето. Сега тръгваме след малко. Отиваме на мизия. Това клипче ще е 20 минути 30. Хора, когато аз си събрах лицето. Тръгваме. Не, тръгваме. До половин час ще стои. Казах ли ти? Здравейте! Ама ли бе? Има си човек и минах пред камерата, затова се показахме. След си запълнили път в метрото. Нали? Това аз ли съм, бе? Да. Когато съм я снимал, това като малък ли съм бил? Не знам. Телефонът ти е почти година ли? Не. Откъде? От колко? Няколко месеца, 5 месеца, 6. Телефон. Няма ли година? Няма година, то от пролет. Не тая пролет. Миналата година си. Тая пролет, бе. Чакай, сега ще ти кажа. Имаш, мисля, че нов апдейт. Вече сме на овче купил станция 2. Внимание! Вратите се затварят.
Не знам. Това е по-хубаво, това е най-хубавото метростанция за мен. Близо на една година, по-малко от 5 от 8 Идва след 4 минути. Може да е 6 месеца, 6 месеца. Това е почти година. Отиваме към днес. Ето, че го има. Сега ще ви покажа. 3 месеца са ви телефоните. Още бяхте в нашото... Знаеш ли са на 6 месеца, 5 месеца телефоните? И Мартин вика 2. 1-2 каза. Сега ще минем през това. На 5 са ви. Аре, стига. Това не си в началото на годината. Сега ще ви покажа телефона ми. Ето, не го улюбя ли? Не го улюбя. Някъде в началото на годината, 4 месеца. Има комар. Има комар. Ето го Иван. Къде? Бих комара. Снимай това тъпот. Си стрих снимките. Няма да бъде. Ето хората. Айде да изчакаме тук метрото и да го видите. Ма няма да ни стигне времето да слезем за после. Дайте на оперативка. Това е най-хубавата станция, Мизия. Аре, идва! Идва, бързо! Това е най-красивото метростанция. Бързо! Не го изкачи. Ужас. Искам да го скажа за Лукаила. Не бе, има. Няма. Няма, не го. Сега ще спрем видеото. Люксова асансьор. Ето ние вече сме на метростанцията и се качваме в метрото. Защото хората не се прибират, а още работят. Логично. Ето на тази метростанция ме осъдя. Вече е 6. Окей ли си? Ти как ще работят до 6? Се прибират. Абе, ние сега да ходим към вкъщи направо вече. Не, за тук се върнат. Да, бе. И така се колата ли ще ходят? Да, бе. Хора, вижте ме. Чери путка, да дошли за дълбоко и да стърчи тя. Майко. Спираме го, защото има много хора. Метрото сме. Има много хора. Говорим тихо, затова има тихо. Тогава ние сме там. Вече сме на Лъчко по 2. Пишете от кое даска от теб. Си бъркам просто. Чакайте, може да звадите. Го втория маняк. Не иска да говори с нас. Да видим колко ще вдигне метро. Ние сме тримата братя. Ще колко хора излизат. Сега ще видим Колко дига метрото. Това скоро сдига метрото. Хората, айде гледайте. Няма сигнал. И какво от това? Малко става сигнал. Това не е проблем. Тръгваме. Колко ли ще втигнем? Над? Що 0? Защото няма GPS, бе. Стоп. Пускане, найде. Вот защо? Къде? Ще слезем последни. Ама веднага след всички, които слезнат. Виж. Това ми е милкшейк, хора.
час. Или 2 часа. Не, аз ще го почета така сега направо. Не. Малко тако добави титри. Извинявам, че Това не е TikTok. Има. Това не е TikTok. Ако не знаеш, има. Аз ще си тук. Тук е табелята. Ето тук. Никой не му пуха. Разбираш? Ще знам последното. Сега ще ви покажем цялата тълпа хора. тук се Идва. Майко. И вие ли се ударихте? И баба се удари. Толкова който се удари. Качваме се. Аре да се качваме. Те излезнаха последни от метро от братите и Иванчо си... И с стомбата с шишето. Това е много гадно. Абе, спрете и ще се прибиете. Педерас. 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 Чуваме към 7. Педерас. Не бе, спрете се. И пак. Нали знаете, че тук има полиция? Ти ли ще го удръж шишето, ма? Тази станция не работи, че и не писка това, като се отварят. Виж колко бедна станция е това. Не. Ето, вече сме си в чака. Не мисля, че някакви са. Отдем. Много икс. Отдем, само демо може. Създете. Колко много хора излезнаха от цялата тълпа. Имаме Или отоли. 7 трито. Стига си плюбе. Иване. Имам пари за да го правя. Казах ти да плюеш? Да. Али баба. О! Правиш, бе! Али баба. Ай, добър. Какво е това? Ей, пак има задръстване, пак. Може би има задръстване. Може би пак има задръстване при 7-3-тата. А не, този път с 60-ките. Този път с 60-ките. Днеска е ден на 60-ките. Ето. Ден на 60-ките. Не. Трябва да пикам. Имаш цял храст там. Ще ходим и сега прекарам. Да. Не значи ще се прибера да се. Не говори така на камерата. Не е прилично. И не е хигиенично. И не е хигиенично. Ще трябва да се качваме в 60-ката. Той няма... Мартина е нехигиеничен. Той няма хигиена. Ето ми. А, ето тръгва някой автобус. Аре да побърза. А не, това е 7-3. Не, аз искам 7. И аз искам 7-3. 60 пъта не си струва. Сега ще се качваме в някой от автобусите. Бързо. Газ. Ето тук, той ще паркира. Иван, не снимай го. сме. Това е много рядко. 60-ка. Що? 5 на 1, 3. Това си? Ми не бе, Иван, иска да тебе не го. Нещо ми приуша. Не се знае.
нещо ми е лошо. О, не, на нашия приятел припадна. Не, припадна приятел. О, боже. Зомбо! Малко камерата. Благодаря. Чакай, когато баща ти вземе телефона. Това телефон ли е? Изморихме се. Сега ще караме колела. Моля ти се, не дей. Не за малко динамика на телефона. Правя звук как гълтам. Това ще го изрежам. Няма. Всички видели. Еми хора, до тук Самолевски. Не бе, няма. Не до тук. Тук ще приключва нашето видео. Не, толкова Няма. Няма да приключи никога. Ще снимаме това видео 24 часа. Дали ще издържи толкова телефон? Да, се зарежда. Стои на зарядка, Боби играе Brawl Stars. Да, бата и през нощта да го гледат как се играе. Как спи, как се рее, как си бие дъждо си. Как търди. Как си бие дъждо. Грешно. Как си бие дъчеки. И какъв си много. Да, бие се особено при тебе. Много го обичам. Окей ли си, бе? Борислав ще снима на черно-оранжевия YouTube. Сети ли се за кой говоря? Да, бе. За кой? Чули, Боби? Снимаш на черно-оранжевия YouTube. Няма? Има ли такъв? Да, ПО. Не, Черно-оранжевия YouTube. Айде, слизаме. YouTube можеш да си го персонализираш както си искаш. Тоест аз ще си го персонализирам някакъв. Ама името на YouTube е... Не, вярно. Ние летим. Ние чакате на Порден. Не бе, не сега. До тук ще бъде видеото. До тук ще бъде видеото, защото нямаме много време. И утре пак ще снимаме. Чао!